хора, аз съм пак на пет и днес ще направя едно видео как да се инсталира моята сега ще кажа накратко. Значи, ако искате моята трябва да имате GTI Karma каталог. Трябва да имате GTI Karma, за да имате моята Сега ще покажа. Няма да я свалям. За хора, значи на джоги на намерение, значи вижте джета Karma, може да намерите, трябва да изхвалите да инсталирате споменали. След като направите и като ви тръгне, когато правим така ви тръгва, ще стане, значи тук напишете в Google, пишете моята долар. И натискате долар, тя почва да ви се свали, след това я инсталирате и намирате си сервер и джуткайте. Добре, извинете, ако случайно не съм много ви помогнал как да се направите, но все пак нещо съм казал. Добре, може да харесва видео до начало и до нови срещи. Аз пак съм опет и чао!